Добре дошли в моят канал, аз съм Ани, а днес в Приказна кухня ще ви приготвя една много вкусна и прекрасна рецепта от из рецептите на моето голямо семейство, а именно селска топеница. Сега е много по-модерно да я наричаме разядка от печени чушки или някакъв друг мус от чушки, който намазваме върху резан от франзела, но всъщност това си е така познатата селска топеница. Защо моята рецепта е точно селска? Може би някои от вас се питат. Ами защото по-голяма част от продуктите са домашни. Домашни продукти от село. Ето какво съм си приготвила. 4 варени яйца ще ползвам. Едно перо лук. 3 ступени лъжици кисело мляко. Люти, много люти пукани чушки. Тук вдясно може да видите рецепта. Това са мои домашни чушки. Долу в описанието също ще остава рецепта за тях. Това е също по моя рецепта, 100 чушки. Това са печени чушки с чесън, морковче и магданоз. Рецепта също ще видите долу в описанието. Тук съм си приготвила около 120 грама сирене. Тук имам 3 супени лъжици майонеза, отново домашна. Рецептата също ще изпиша отдолу. И домашна извара. Започваме, като си изсипваме едно малко бурканче печени чушленца в купа. Честно казано не съм го мерила, да не ви подлъжа, затова ви казвам един малък буркан, но мисля, че горе-долу е равен на 300-400 грама печени чушки. Няма да добавям допълнително мазнина, тъй като в самите печени чушки си има достатъчно, има си и чесънче, но вие ако желаете може да добавите допълнително или пък ако вашите печени чушки не са с чесън. Добавяме си киселото мляко. Майонезата. Разбира се, може да пюрирате печените чушки и като цяло с другата смес, но аз не обичам топеницата да е твърде много пюрирана, просто не ми изглежда добре, не е моето, както се казва. Винаги в моето семейство сме си я приготвили по този начин. Абсолютно достатъчно да си топнеш залъчето или да си намажеш на домашният хляб. Рецепта, за които също имам няколко... Рецепта за домашен хляб, разбира се, ще остава отново отдолу в описанието на този видеоклип, за да може да си приготвите и домашен хляб. Защото е грехота с тази селска топеничка да намажете някаква франзела. Натушаваме си изварата, сиренцето. Разбъркваме си продуктите. Рецептата, приятели, също така е много хубава, защото е абсолютно с продукти от дома, от мазето, от двора. Яйцата също, не знам дали споменах, са ми домашни. Родителите на моя съпруг гледат кокошки, така че те ме снабдяват, така да се каже, с домашни яйчица. Яйцата си нарязваме на дребно. Така че, както се казва, за тази селска топеничка нищо не е трябвало да купувам и от магазина, просто всичко си ми е налично. Тази рецепта е много подходяща и за идният голям християнски празник, а именно Великден, защото, както виждате, се приготвя с яйчица. Просто още една идея как да оползотворите яйцата, които са ви останали от дома. Сега следва и лука да се насни. Ако ви харесват моите рецепти, моите домашни рецепти на моето голямо семейство, абонирайте се за канала ми с камбанка, за да не изпускате нито едно видео. Ще се радвам, ако харесате и споделите този видеоклип с вашите приятели. Е, приятели, ето как изглежда и тази вкуснотина. Сега разбъркваме хубаво.
Сега да опитам. Добавяме и една хубава чурбаджийска люта чушка. Приятели, надявам се да съм ви върнала към хубавите ви спомени, тези спомени, които сте прекарвали на вашето село, хранили сте се с хубави домашни продукти. Надявам се да харесвате моята домашна храна. Ако е така, ударете по едно палче нагоре, за да ме подкрепите. Благодаря, че изгледахте клипчето до края. Чао, до скоро! Очаквайте ме в следващото видео!